Колко важно е да бъдем грамотни и внимателни с управлението на нашата дигитална идентичност, всъщност е изключително важно, тъй като това е още едно измерение, в което ние съществуваме и тенденцията е такава, че това нещо ще продължи. Трябва да сме изключително отговорни към нашата дигитална самоличност и към информацията, която споделяме в интернет. Когато обучаваме хората, винаги трябва да започнем с това, че всъщност всичко, което качим или споделиме в интернет, то остава там. Дали е завинаги е малко по-тежка и силна дума, но остава там за дълъг период от време. Ще ви дам пример. Съществуват сайтове и всъщност информация за исторически погледнато назад във времето, каква информация се съдържа дори на даден сайт, което означава, че всичко, което качите в интернет, то остава под една или друга форма там. Много често младите хора допускат грешки на младостта, разбира се, качват свои снимки провокативни, качват провокативни снимки на свои близки приятели и така нататък, което на този етап от живота си смятат за забавно и интересно, без да си дават сметка, че това нещо остава там и след години може да рефлектира върху тях. Как родителите трябва да възпитават дигиталната грамотност за своите деца, защото за тях се случва все по-често те да не успяват да контролират децата си в дигитална среда. Всъщност трябва да започнат първо да обучават себе си. Проблема с родителите в повечето случаи е такъв, че родителите са расли в различна среда от дигиталната, в която растат децата им. Само един пример. Днешните родители всъщност са се докоснали за първи път до дигитални устройства на, да речем, приблизителната възраст от 10-12 години. Докато сегашните деца, много често виждаме 2-3 годишни деца, които свободно борават с дигитални устройства, с таблети, телефони, гледат видеа, на практика дори преди да могат да четат, се оправят съвсем свободно с дигиталните устройства и те са интуитивно направени така, че да могат да го правят. Именно това е възрастта, в която трябва да се започне с дигиталното обучение и да се изостря вниманието към опасностите в интернет и на какви опасности могат да бъдат подложени децата, така че да им обръщат внимание и най-важното да споделят с родителите си. Но родителите също трябва да са адекватни спрямо рисковете, на които са изложени техните деца в дигитална среда, така че да могат те също да разпознават поведението, да могат да контролират дори децата си в дигитална среда, така че разбира се да се намери баланса между полезното и сигурността, така че да може всъщност децата да извличат информация от интернет без това да им навреди. Родителите трябва да са изключително запознати с поведението на своите деца в интернет, което разбира се става чрез споделянето, но и меките форми на контрол, които дават parental control приложенията всъщност и всички инструменти, с които може да се борави. Дали родителите си дават сметка колко опасен може да бъде онлайн живота на децата им? За съжаление все още не. В повечето случаи, когато си дадат сметка, се оказва, че вече е твърде късно. Родителите много често подценяват онлайн средата като рискова за техните деца, защото на практика може детето да е в съседната стая, в същото време да е изложено на рискове, за които въобще не предполагаш, само защото е в дигитална среда. Това, което родителите трябва да разберат и на което трябва да обръщат внимание, е именно рисковете, които съществуват в интернет и какви са те. Това, че детето ви е в съседната стая, не означава, че не е изложено на риск, който може да бъде застрашаващ дори живота му. Много често подобен тип рискове успяват добре да се прикрият, тъй като хората, които стоят от другата страна, злонамерените престъпниците, успяват да манипулират жертвата си по такъв начин, че да прикрият престъплението и уязвимостта до момент, в който вече е твърде късно да бъде предотвратен. Всъщност много често децата се затварят, спират да комуникират, спират да си споделят. Появява се една изнервеност, когато се задават въпроси за това какво се случва в интернет, с кой комуникираш там, какви игри всъщност играят. Имаше един феномен преди няколко години, където игра на предизвикателства в интернет, където се манипулираше всъщност от хора, беше докарало младежи дори до самоубийства. Това се случваше в държави, които бяха относително близки до нас, където децата под формата на онлайн игра с предизвикателства всъщност успяваха да влизат в някакви предизвикателства, които застрашаваха живота им, само и само да се докажат в играта. Имаше няколко случая на наистина нелепи случаи с самоубийства само заради играта. Кои са най-честите митове, които искаме да развенчаваме специално пред младите хора? Няколко неща. Първо, никой не иска да ви следи и да ви хаква. В повечето случаи, ако станете жертва на престъпление, то е защото вие самите сте си изложили на него.
Другото, което е, обръщайте внимание на споделянето на информация, която споделяте сами за себе си, така че да сте по-интересни в интернет и как тя може да бъде използвана срещу вас. На практика това, което се получава, е, че в 99% от случаите не хакера търси жертвата, а жертвата намира хакера. Това е един от най-честите митове, които може да развенчаем в интернет. Другия мит, който се обръщам директно към младите хора, е, че никой няма интереса да ви хаква, ако вие самите не се подложите на подобен тип престъпление или манипулация. В повечето случаи се получава така, че използвате безплатни приложения, в които споделяте информация. И ако трябва да изведем това нещо като така по-збито, запомнете едно нещо. Ако не плащате за един продукт, обикновено продукта сте вие. Колко е тънък леда между полезността и зависимостта от дигиталните технологии? Ами всъщност много трудно може да се намери баланс между двете, въпреки че ние самите се опитваме да го търсим и да го постигаме дори и в лична, и в професионална среда. На практика дигиталните технологии са един инструмент, който ако бъде използван правилно, носи след себе си редица позитиви. В същото време, като с всяко останало нещо, тайната е в дозата. Колкото по-вече се прекалява, толкова по-отровна става тази среда. Моите наблюдения като преподавател, дали са медийно грамотни младите хора в България, ще започна с това, че аз съм крайно оптимист. Това, което виждам в младите хора от година на година е, че те стават все по-грамотни, все по-активни, все по-мислещи за себе си и честно казано, аз виждам така една положителна тенденция в желанието на младите хора да се ограмотяват, в умението им да се ограмотяват все по-адекватно спрямо средата, тъй като дигиталната среда, за разлика от физическата, не позволява много разсейване от нещата и ако искаш да бъдеш успешен, трябва изключително да залагаш на самоограмотяването и всъщност на умението да се обучаваш. Това е нещото, на което залагаме в университета, всъщност да научим младите хора да се самообучават, да научим да търсят знанията, а не да чакат някой нещо да им даде на готово. Като си говорим за образование, дали трябва киберсигурността да влезе в образователната ни система и кога? Отговора на въпроса кога всъщност вече е късно. Киберсигурността трябва да бъде част от образователната ни система и то още от най-първите стъпки, от най-първия сблъсък на човешките същества с образователната система. Ако трябва да бъда така обективен, бих ви казал, че киберсигурността като дигитална сигурност би следвало да бъде заложена още дори в предучилищните курсове и тогава, когато се възпитават всъщност навиците на хората въобще на тема сигурност.